В Световния ден на Земята нека ти напомним, че нашите решения днес са това, което ще завещаем на децата си в утрешния ден. Затова твоят избор е важен. С всяка покупка, с всеки твой избор в магазина всъщност ти гласуваш. Гласуваш за това какъв свят ще оставим на нашите деца. Да поговорим за мръсното. О, не за купчените пране, а за това, което остава след него. Остатъците от синтетични, перилни и почистващи препарати не изчезват просто така. Те всъщност са едни от най-големите замърсители на локалните екосистеми. Когато изплакваме конвенционалните перилни и почистващи препарати, не изплакваме само мръсотията. Фосфати, белина, синтетични повърхностно-активни вещества, изкуствени аромати. Всички те не се разграждат. Те се натрупват, те остават, те вредят. Те се връщат към нас чрез почвите и водите. Най-големите вредители на природата в дома ни – синтетични омекотители, перилни препарати с фосфати и оптични избелители, изкуствени ароматизатори за въздух, почистващи препарати с белина и амоняк, препарати за прозорци с амоняк, препарати за тоалетна с хлор. Гласувай за земята. Избирай натурални, биоразградими и нетоксични продукти с растителен произход, без фосфати, белина и амоняк, биоразградими и подходящи за септични ями, етично и екологично произведени, като нашите. Земята не се нуждае от супергерой, нуждае се от теб. Избирай смисъл за утре.